Представитель Западной помощи внешней группы. Это новый отдел Кутунин Санков, две Калитный Сандык, 15 Иван Русик, 4 капитан Александр Томаш, 30 Владислав Бертанов, 7 Владислав Амин, 17 Диан Диму, 21 Мартин Станкин, 59 Юсен Агрессив, 31 Георгий Капелов, номер 10 Тодор Колев. Гостите от Бока Хелги, 23 Христо Иванов, 17 капитана Ивайло Димитров, 14 Ангел Рафов, 11 Йордан Христов, 7 Мариан Огнянов, 19 Христо Телкийски, 18 Диан Христов, 4 Радослав Бачев, 15 Димо Атанасов, 21 Венцеслав Бонев и номер 6 Светослав Петров. Старши тренер на домакините Цанко Цветанов, старши тренер на гостите от Ботев Милен Радуканов. Виждате напреден план и главният съдия в днешния двобой Радослав Станев от Варна с помощници Александър Атанасов и Пламен Хаджийски. Четвърти съдия Петър Доровски от Плевен, делегат на Българския футболен съюз Алексей Николов от Перник. Съдийски наблюдател Валентин Пеев. Така, Едър срещу Бога Клоби. Няма да говорим за битки, защото футболът е една игра. По всяка игра обаче има и победители. Ние се надяваме и вярваме това да бъде отборът на Едър Велико Търново. Успех от днешния двобой, Виолето ви! Отново призваваме и двата публиката на двата отбора да не използва непозволени средства днес, които могат да донесат наказание на двата клуба. Нека всички бъде в рамките на феерплея.
жребия за третия дял от футболни параспана на група ще се тегли на 28 в среда от 11 часа в столицата, а третия дял се подновява през следващия уикенд. Както вече съобщих преди мача, по наредба тази година директно спадат три отбора от тази група, а двата втори от двете две групи играят бараж за директно влизане в А група, т.е. няма да има втори плей-офен матч. Група Академик София Спортист Славия 0-1. Септември се метли, първи Гроце Делчев 1-0.
група Славия провежда на Лудогора с разград с 1 на 0. Thank you.
Ljubogorac iz Ravnjava do Slavije, drugi do drugi. Турнаја на мача Несебар Лубинец, резултатот на 1-1. Черноморец Поморје побежда с 2-0 на Спартак Варна. Thank you.
Thank you.
per darmi un po' di guarda, veramente ancora un po' di guarda. Ciao, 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 ciao,